Азис направи една нова песен, казва Сагапо. Качопо, откато мирани закота. Дай малко. Ама Сагапо. Да, Сакопо и главна, Валентина главна. Помагайте на Мария, мъжа ми няма пенсия, аз нямам детски. Помагайте на мен един багаж да ми изпратите вкъщи. Това валчер с кого да пихам? С умрелите да пихам? Борисов. Бузуров, който? Бузуров да ми изпрати пари, 1000 евро да ми изпратиш. Качопо, откато мирани закота. Да, Сакопо и главна, Валентина главна. Бузуров, който? Това валчер с кого да пихам? С умрелите да пихам? Борисов. Качопо, откато мирани закота. Бузуров да ми изпрати пари, 1000 евро да ми изпратиш. Качопо, откато мирани закота. Това валчер с кого да пихам? С умрелите да пихам? Борисов. Качопо, откато мирани закота. Дай малко.